Така, ние продължаваме, както ви споменах в началото на предаването, с първото издание на Бургаския международен филмов фестивал. Днес той завършва, но кинозрителите гледаха 26 заглавия от произведените в последните две години филми. Вижте повече в следващия репортаж. Бургаският фестивал се проведе на откритата сцена Охлюва и в салоните на Морското казино. На метри от морето жителите и гостите на града имаха възможност да избират между 26 заглавия в категориите пълнометражно, късометражно и документално кино. И искаме да направим Бургас точка на пресичане на целия Черноморски регион за кино. Всъщност идеята на фестивала е да бъде черноморско кино, т.е. на региона, всички страни от региона. Въпреки че това беше първото издание на фестивала, в Бургас дойдоха известни творци, за да заявят подкрепата си за новото начинание. Има един акцент, според мен, който е важен, и то е, че организаторите си поставили за цел да следят новите тенденции в това кино, което е ценно, тъй като има младите режисьори показват своя глас. Има три дебюта и три или четири втори филма, което означава, че предимно млади представени хора има. По принцип се обръща повече внимание по повечето фестивали на игралната селекция, но тук и документалното е много добре застъпено. Така или иначе живеем в трудни ситуации, особено за културата, и винаги се радвам на хората, които с ентусиазъм и все пак и успяват да намерят подкрепа и успяват да направят такива форуми. Страшно много се радвам, че тези млади хора са намерили сили и желание да направят този фестивал. Специално изказах моите благодарности на Емил Ванесов и надежда, че фестивала ще успее и ще се развие, да настигне поне някой от световните фестивали. Арменският режисьор Арам Шахбазян участва с игралния си филм «Москвич. Любов моя». Ето история маленького човека. Това е история за малкия човек, за един емигрант, който има мечта, стара мечта. Мечта започнала още при съществуването на Съветския съюз. Съветския съюз вече се е разпаднал, но мечтата си останала да си купи москвич. А хората го питали за какво ти е, живота ти мина. Това беше Хасан Кейф на италианския режисьор Томазо Витали, е история за едно село на турско-сирийската граница, на чието място ще бъде построен язовир. Вярвайте ми, това е прекрасно, вълшебно място. Историята няма щастлив край, но фактът е такъв. Прогресът настъпва, язовирът ще бъде построен и хората ще бъдат изселени. На мен не ми харесва този начин, но това не е първото място, което губим. Няма да бъде и последното. Турската филмова звезда Джансел Елчин също пристигна в Бургас, за да представи два филма. В «По стъпките на Атила» Джансел Елчин участва като актьор. «Пастирът на ангелите» е вторият филм, на който Джансел Елчин е режисьор. Филмът е за сватбите между млади деца. До сега повечето филми по тази тематика и в моята страна, и в другите държави са от гледна точка на момичето, а аз искам да представя гледната точка на момчето в един такъв брачен съюз между толкова млади хора. Много съм горд и съм много щастлив, че в Бургас се представям и като актьор, и като режисьор. Сред фаворитите на публиката са грузинските «Мойра» и «Когато сякаш не стъпваш по земята». «Прелюбодеяние» на режисьора Явор Веселинов, «Добри» на Йордан Петков, «Синът» на Христо Симеонов, «Падаща звезда» на Любо Йончев са българските филми на форума. До вечера журито ще даде своята оценка и ще оповести избора си. За това, че 26 игрални и документални заглавия от съвременната киносцена на България, Русия, Турция, Румъния, Молдова, Украина, Грузия и Армения успяха да бъдат показани на бургаска сцена, организаторите благодарят на Община Бургас, на Община Руен, на Италианския културен институт, на посолството на Португалия и на почетния консул на Армения в Пловдив. Началото беше положено, а заедно с него и работата за второто издание. Гледах с интерес този репортаж. Между другото, с професор Манов си говорихме малко преди това за това. И той ме поправи, че всъщност не би трябвало да го наричаме първи такъв фестивал, тъй като на времето имало подобен фестивал, който на всичкото отгоре е бил с пътуващи кораби по всички страни от Черноморския регион, но явно това е било малко по-друго събитие. Сега